И здравейте, приятели, аз съм TekoBG и днес продължаваме с нашото Minecraft оцеляване епизод 7 или 8. И събрах малко пържоли. С пържоли и малко ледър. И разбрах как се прави item frame. Значи за това ще ви трябва малко дърво. Аз имам. Да го направим на пръчки. Тези пръчки ги правим така. И в средата слагаме. Това е става item frame. Направихме 4 item frame. И тия зомбита. Тия измраха. И това противното. Какво става при крайвичките? Малко зомби. Но така, между другото, съм убивам. Там виждам крипа. Ще го убия. Защото не искам да гърмя там. Това не е бил крипа. Добре, има 4 item frame. Нека да взем дърво. Не е бяло. Защото че ни трябват оградки да направим още item frame. Сега само 4. Газ. Флеш. Още малко. Ще направя 15 да ги закръглим. Те не му станат точно 15. Стана 21. Върда флеш ми трябва. Това няма да ми трябва. Добре, нека поради да... Тъж ми трябваше дърво за често. Ну, колко чинка игра? Що с 4 чинка, бе? 13 чинка, в принцип. В страна. Не съм на снапшот, бе. Да. Това, защото бях включил за малко на снапшот на най-новия. И сега вижте как ми се прецака света. Те хората ме предупредиха да подигна на 6 чунга. По принцип снимам на 13 чунга. Добре. Просто искам да се вижда там на главата. Не знам защо стана, защото... Точно аз знам защо стана, защото включи на снапшот за малко на най-новия и той ми прецака света. То си пише там, че да не го изпробваме на наш свят. Но доста нови неща. Доста як снапшот, не? Признавам ги тия. Признавам Норч по-точно и Можанг с самата фирма. Или там самата, там не знам как му се вика. Добре, 13 честа. Да ги закръглим.
Нека да ги поставим. Поставим ли фейл? Мога да се хваля, добре. То ще ми трябва доста повече. Ще ми трябва още 1, 2. Ама тук защо е така? Ама тук трябва да е така. Но то не стигна бялото дърво. Май. Че 1, 2, 2. Хей! Не трябва сега така. Добре, някъде имам за бяло дърво. Бяло дърво, нека да идем за бяло дърво. Бяло. Мисля, че добре ще получи. Тук как съм го направил, Нека да сложа честовете ще... често ще сложа. Заради това се получава така. Може би тия стълби ще ги махам и ще се качвам с стълба си нагоре. Често и тук това да сложим честове така и тук може би ще има крафтинг тейбъл и отгоре от него печка. Ще иначе някак няма една печка, ама аз нямам кабел стол. Тук долу този често не знам само какво ще го правя. И омага, защо не съм си с физфло? Ами съм с този дефолт. Кай, че по-добре. Добре. Аз нямам никакъв кабелстон между другото вече. Май. Трябва само 8 кабелстон няма. Добре, ще вземем.
Всъщност ще остава дефалта. Къде си играем истинската Майнкрафт. Това се едно, че игра с някакъв мод. То ми е някакво такова гадно. Никога не съм играл с мод. И по-точно един път само Lucky Block мод, нали го знаете. Lucky Block само него съм използвал, но той мисля, че не е за читване, смисъл, то е за фун. Така. Нека да уверим и този шугъркейн. И така. Чапне с единичка оставих тук. Ето. 6,25, 7,25. Това за гейм мода го промених, защото бях умирал няколко пъти. И заради това взема малко дърво. Ще ми трябва само още. Да е чест. Ще ми стигне дърво. И много извинявайте, ако говоря тихо, ама пак ви казвам, просто така съм се свикнал да говоря тихо. Не знам. Защо? Където гледаш. Така... Или над него. Монета. Нямаше така. Сложа стълбите. Чест струма е завършен напълно. Само трябва... Значи това ще ми е за храната. Слагаме на пържолка. Пам. Това сме си един стъклане. Това ми е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако така, дайте лайк и чао.